как я мачкам. Ще минем, бе. Нас не мога да спре. Той няма вода, той е празен. Този барник е язовир Калин, бе. Това не е язовир Калин, бе, това. Видите? Здравейте! Алпийски клуб Марево ще ви изненада с един преход към язовир Калин, по-точно трите язовира Калини, малък, голям и Карагьол. Минахме бариерата, записаха данните, прецениха, че може витарата да излезе нагоре. Пожелайте ни успех, ще се включиме на по-красивите гледки. За ласката, да трябва да пътува товарна кола и я да виж какво става. Отгоре има някакви... Вие за Калин сте тръгнали, кажа, ама... За Калин сме. Кока ти не сме за това. Тук ти дава път. Хиляда 632 метра надморска, набираме височина. След малко ще се открият гледките към калините и серпентините нагоре по пътя. Красота, но не е за всеки тук. Автомобила трябва да е 100% изряден. Бек, как ти се струва? Супер. Супер. Наближават гледките.
това завойче трябва да се открият гледките към билото. Да. Това е гледка. Пак ще качваме нагоре, серпентина друга. Да. И имаш водопадче. Те тук спират за селфите, ама ние много не сме за селфи. Това ще е пролет. Тук има огромна серпентина. Това вече е Мури, нали? 1968 на Тодорова поляна. На следващата серпентина още едно водопадче и гледката надолу. Тая серпентина да видите какво значи завой Който не вярва да види. на 180 градуса. Ето това е. Кръгом и пак напред. Малко стана. 2038 метра. Арамитското падало. Горе-долу височина. Трябва да излеземе на 2500. Следваща серпентина. Какво представлява? Път, който правим преди 80 години. Цимент. И това е надолу поста. Още един завой. Това завой с изкачване. Рила. Тия серпентини не свършват. Край нямат. Едно и също. Ляв, дясен, ляв, дясен. И накрая сме века. Накрая сме, ела. Приятели, вече сме на върха на серпентините. Това е гледката, където се отваря надолу. Та серпентина трябва да хватите така надолу. Красота, Бек. Красиво ли? Гост от Турция. Специалният гост от Турция, Бек Барган, Ватан Север. Това е красотата на серпентините. Нагоре остана малко до язовир Калин. Път на 80 години. До град Рила.
свища към Вец, тук спът големците. Какви коли са качени на язовир. Малко подценявате и ви стара. Подценявам се. Той сега само плашил от неговия джипри. Колко ние вървим на втора нагоре. На втора дърпа яко, след този завой трябва да се открие стената на язовир Калин. Тая лека кола тук е сигурно 10 години. Само... не, след това ще има. Още. Не е там на ония път. Има ли? Някакъв път има там. Няма времето да живо Се държи. Ние не мога ги поддържаме. – 2357 метра надморска стената на язовира. Шли на язовир Калин. Пристигаме. Връх Калин отсреща. Винчето. Там трябва да излезем, Винчето. На сградичка. Това е панорама от язовир Калин. 2416 метра надморска височина. Красота. Язовир Калин. Някога това си е било езерце. Са го преградили с стената и... Не, виж се, от тук е прокопано. Ето баир, това всичко прокопано. Оттатъка е язовир Малък Калин. Има тръби и те са свързани като скачени съдове. А пък зад Винчето е отсреща Винчето. Тази сграда отсреща. Под нея Карагьол, също прокопано. Това е много интересно съоръжение. 3 язовира в едно. Свързани под земята. Под скалите. Явно са на едно ниво и ти. То е малко по-ниско, за да може да стичат насам водите. Групата Марево Куп Корница на язовир Калин. И едно бързо преминаване по стената на язовир Калин.
около язовира. Това е стената. Стената е огромна, като разстояние над 100 метра сигурно. Тук се изпуска там е края. Язовир Калин. Интересното на този язовир е ПАВЕЦ системата, която е изградена долу на електрическата централа, и когато няма потребление на ток, на енергия, задействат помпите, които връщат отново водата от долния язовир, от централата, и изпомпват отново тук. Вече не се губи електроенергия от турбините, от генераторите. Също както и на Белмекен. Връх Калин и язовир Калин. Това е камиона, който срещнахме по пътя надолу. Изкачва се на 2400. Голяма машина.
Ето го и втория камион. Групата се качва в джипа и продължаваме нагоре към Малък Калин, язовир Малък Калин и после към Винчето. Е тази сграда среща. Постройка. Нещо като трафопост. Тук е орел. Два орли. Ето е втори камион. Джипа пристига. Сега се качвам на него и към язовир Малък Калин. Група, как си? Група Тунч. хареса ли? Тук е страхотно. И двата камиона качиха. Друго си е в джипа. Продължаваме към Малък Калин. Това е язовир Малък Калин. Вече е малко гелче. Ние сме тук с джипа. Бек. Отсреща билото на Пирин. Кой не вярва, че Джим не може да дойде на Винчето? Това е машината. Да видя уската, той ли каза, Джимито не може да вади. Специално за уската кара Халил. Да види. Колко ли от Унгария дошла? Джим е дошла от Унгария. Каквата... И това е гледка, която трябва да се помни. На 2554 метра надморска има голф. Кой ни вярва да видя? Представяйте ли си? Ние сме с витарата. На върха на планината. Пазар Дере. Тук сме на Винчето, 2558 метра надморска височина. Пред нас се открива голямо Пазар Дере, хижа Иван Вазов. Ние ще продължиме натам пеша. Джипа го оставяме тук. Тук става прехвърлянето. Ще го извозват с коне. Това, което доставят. Сега това е пътя под язовир Карагьол. Винчето. Това е отвесен олей. Този язовир е свързан с Калин. Но много му е паднало нивото. Така. На Винчето съм. Под мен е Малък Карагьол. Ето го и големия. Значи това си е големия язовир. Винчето. Голямо Пазар Дере с хижа Иван Вазов, отсреща Мальовица
Отойшки връх. И тук огромния язовир Карагьол. Муратка така е стъпал. Няма страх. На тази сграда и казват Винчето. Най-високото място, където може да стигне с лек автомобил. Да видим разстоянията. Хижа Иван Вазов, час и 30, раздела 2:30. Седемте езера, 3 часа и 30. Това е хижа Седемте езера, където се събират дъновистите. Тук вече до град Рила 6 часа и 15. Вангелчма, Дупница 7 часа и 30. Това е Винчето. Муратката. Двата камаза. Камаза ли? Ман ли? Какво това? Два мана капнали. Мана ли са капнали? Връх Голям Калин. Зад този камион вляво е Мальовица. Зад АТВ-то е Отойшки връх. В него се виждат Седемте Рилски езера. Ние сме на Винчето. Това е съдбата на кончетата. Да носят. Групата тръгваме към хижа Иван Вазов. Час и половина. Ние трябва да го вземем за час. Има и малки кончета. Карагьол. Хижа Иван Вазов пред нас. А това е тук. Канавка. Водосток. Това са серпентините надолу, които трябва да слеземе до Йонегьол. Имаме обувките, мухаремката с най-скъпите обувки, муратката с Найка, 200 кинта, евро ли? 200 евро. И чакаме... Аре, Бек, къде си я? Бек извъртя. Така, слизаме. Това нещо го спуснахме. Продължаваме по пътя и после пътеката за хижа Иван Вазов. Озерца, жаборняци. И ние горе да спуснахме язовир Карагьол. Малък и голям Карагьол.
Джипа е тук. Кой ти го докарал? Джипа. На Муратката джипа. О, качо, мери си тръгвам. Тук почва пътеката за хижа Иван Вазов. Маркировката. 2 маркировки са. За Мальовица едната маркировка, другата за Рилските езера. Тая тумба срещу нас е Мальовица. Са скакалци. Подножието на калините. Хижа Иван Вазов. Приближаваме. Голям калин, малък калин. По пътеката към голям пазар дере. Много интересна тази пътека, защото не губи денивелация. Направена е да подсича и там трябва да излезе на пазар дере. За хижа Иван Вазов. А не е направо надолу и след това да си скачва да губиш денивелация. Рила си е рила. Няма камъни. Много лесно за начинаещи туристи. Това подобно на Кривите вади Корнишки циркус. Голямо пазар дере пред нас. С хижа Иван Вазов и връх Отовица зад нея. Или по новото име Вазов връх. И от тук започва подсичане до хижа Иван Вазов. Влизаме в голямо пазар дере.
показва. И зад нея вече е голямото изкачване към Отовишки връх. Рекичката под хижа Иван Вазов. И това е хижата. Това е банята на хижа Иван Вазов. Тук се къпят туристите. Голямо пазар дере. Рай за овчарите, краварите. И пред нас хижа Иван Вазов. Отсреща калините. Разширяват някаква тераска и тия кончета от винчето са за това, за пренасене на самолет на Трилските. Голямо пазар дере, хижа Иван Вазов и калините. От хижа Иван Вазов бяло-зелена маркировка за хижа Отовица. Мисля, че която трябва да ни откара на връх Отовица. Пирин далечината. Набираме височина. Вече сме на 2400 над хижа Иван Вазов. И в далечината Пирин. Калините. И групата изкачва Отовица. Вазов връх. Голямо пазар дере. Винчето средата. Ние сме за връх Отовица. Цигарките. Видя ли му номера? С бинокла?
далечината. Хайде обратно към Рилските езера. Това някой си е платил за разходка, нали? Някой милионер. Няма за пожар нещо. Или се не може ли да се презими тук като не напирен? Да го разгледаме. Езерото под връх Отовица. Е, това е върха пред нас. Последни метри до чучката на Отовица. Връх Кабул. Пред нас Мальовица, Орловец, Злия зъб, Камилата. Далечината му Сала чак се вижда. Това е връх Отовица. Къде работи Агомори? Там е отсреща. София? Под Витоша и сам. Към Самоков. Не към София. Това кое е? Левци извъртам така. Витоша и тук. Гледай тук какво става. Стига. От тази страна е внушителен връх Отовица. Пред нас чак Мусала се вижда. Ето дял на Мальовица, това най-красивия дял. Гледай какво става. Перича на Пирин. Бърчинката ми е отдолу тумбата, Харамията, тя се гледа от това. Окото. Връх Харамията зад него. Това е Отовишки връх. Тук сме на 2675 метра надморска. Връх Отовица. Две 696. Право на Отовишки връх. Ето какво представлява. И от тук вече не мога да се качва. Най-интересното е там към Рилските езера. Това е окото с Харамията. Слизане от Отовица. Тук се вижда само окото, но от срещния връх ще се видят всичките 7 Рилски езера. Преди малко се върнах този малко Отовица до тук
заради камерата. Забравих камерата тук. Случва се. Намерих си и продължавам да записвам красотите на Рила. Ето го бъбрека, трилистника отдолу, връх Харамията, който го качвахме преди години. Сега малко ще потичаме до чантата, където ставих на това връхче. И оттам ще се отворят още по-хубави панорами. Без думи направо. Това е окото, бъбрека, близнака, трилистника, рибното, долното и сълзата. Бъбрека започва да се открива, но така губиме окото. От тук трябва да ги фаним всичките. Да, бъбрека се вижда. Ето го и окото. Това е по-хубавото място за снимки. Уникално. Просто. Това е бъбрека. Точно бъбрека. Ето откъде идваме. Колко близо сме до най-голямата красота в България. 7-те Рилски езера. Точно 7 от тук. Окото е най-дълбоко. Бъбрека е най-голям. Тия отдолу са жабурници. Ето кадър с 7-те Рилски езера. Взелих най-хубавото място. Може би там ще бъде още по-хубаво. С снимки с 7-те Рилски езера. Да, сълзата още не се губи. Да, това е мястото. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7. Чак и връх Мусала за десерт. Който не вярва да се качва тук. 2643 метра надморска, но се виждат всичките са и 7-те. Само част от близнака не се вижда, тя е зад езерния връх, където в момента има навалица. Рилски езера. Уникално. Вече 6 езера, сълзата не се вижда.
Продължаваме по билната пътека. Ето е сълзата. Отново. Ето ги отново 7-те. Само че тук вече окото не се вижда добре, но пък бъбрека се разтваря повече. Не знам, от всякъде е хубаво. Рилските езера. И от тук е хубаво място. Преди години това съм го спускал директно надолу. Отново 7-те в кадър. Мальовишкото било. Връх Мальовица. Орловец, злия зъб Камилата. Купените. Отзад чак Мусала. А това тук е красавеца Харамията. Тук езерце, сълзата. Долу вече се показа и хижа Рилски езера. Тази е старата хижа, 7-те езера. Връх Харамията. Отдолу Говедарци. Село Говедарци. Ние продължаваме по билната пътека. Много панорамна навсякъде. Просто тук човек трябва да дойде. Това не мога да се фане в кадър, не мога да се опише. Добър ден. Бара равно място и на пара, защото пред нас е най-красивата част на Рила, Мальовишкия дял. Раздела с Мальовица. Това тук трябва да е до връх. Там е Дамга, Вазов. Това е раздела. Тук се пресичат пътеки в 4-те посоки. Това връх среща Острия трябва да е Йосифица. Тук е раздела и камбаната. Това е раздела. Трябва да дръниш камбаната, как? С щеките, бе, тогава имахме щеки. Дрънни камбаната. Айде. Раздела. И това беше горната камбана. На раздел съм 2607 метра надморска. И двете камбани едновременно. Мальовица. Това връхче трябва да го качим, за да видим Мордините езера, които са и тук, тази долина. Това е Зелени рид.
Ние сме на раздела с 1, 2, 3, 4. Като се виждат от тук. Тук долу имаше друго. Това надолу. Там има и заслон. Малевица. Има заслон. Да, това е заслонче. А другото там какво е? Янова. Пак така бяло нещо. Групата се снима с Урдините езера. Красиви 4 езерца. Горе трябва да има 5. Къде е преспата сняг? Нали? Пак трябва да има. Още едно Урдино езеро. И другите 4. Мене не ме снима, бе. Малко селфита на Урдините езера. Напускаме Малевишкия дял и се устремяваме към Калините. Това отсреща е Витоша. И Софийското поле. Това тук е Самоковското поле. Зелени рит. Отовишкото било за върха Отовица. Там седловината, през която го качихме, и Калините се показват тук. Почваме да спускаме към голямо Пазардере и оттам към Винчето. Това надолу е голямо Пазардере. На времето тук са събирали всякакви стока. Животинска стока. Крави, кози, овце, коне. Ние слизаме от до връх. Ето видяхме 5-те Урдини езера. Да видим тази табела. Имало нещо, ама не мога да го прочета. Голямо Пазардере и Калините. Много скакалци. Много. Времето е великолепно.
групата спуска раздела. Интересно, че това Пазар дере края на август и от всякъде блика вода. Не е много, но има водичка. И тук пролета просто няма как да стъпиш. И надолу при кончетата пак всичко мокро. – 2560 метра трябва да спуснем до 2300, така че отново същата височина, която вече се намира винчето и джипа. Малко кръгов маршрут направихме. Хижа Иван Вазов, качихме се до войната, Връхотовица, по цялото Лотовишко било до раздела. Раздела качихме до връх. Да видим Ордени езера и сега спускаме надолу, но не през Хижа Иван Вазов, а от тук. Отляво на това баирче. И оттам пак пътеката за Калините. Това е пътеката от Хижа Иван Вазов за Рилски манастир. Ние спускаме надолу. Аз само давам много остава моя мотор и 6000 лева в кеш. 6000? Твоя мотор струва 6000 лева в момента, така ли? Да. Внимай, че записвам. Моята Хонда оценявам на 6000 и плащам още 6 бона за твоя мотор. Я дома, че ще кажеш твой мотор и 2 бона. Не, Много пари му дава. да. Оценяваш моето моторче на 6 бона. Твоето моторче 6 бона ли се оценява на бартер? на 12 Това му заводската цена. Падна кола на зимната маркировка и малкото Пазар дере. От другата страна остана голямото Пазар дере. Ама навсякъде има водичка тук. И Калините отсреща. Много красиво местенце на малкото Пазар дере. Пътеката към Калините. Виж какви красиви цветове има. Да не е паднало слана и затова така пожълтял. Кошара. Надолу за елешница. На каква е тая елешница? Хижа елешница, сигурно. Той няма такова, това само двама кучета и мушня по цела, а с два умайлителя. За слънче. Колиба. Това е заслон Пазар дере. Ето ни отново на мястото, където се събират пътеките за Иван Вазов, Калин.
Елешница и тук за Рилския манастир. Тук ще направим кратка почивка и остава малко до Винчето. И горе даже свети джип. Стъклата на джип. Около 2 км, максимум 3. Това е връх Дамга или Вазовръх, Додовръх, групата. И горе Отовица. И тук ще направим кратка почивка. Малко почивка и продължаваме. Нагоре към Винчето. Това кадър излиза много красиво после небето. От Рилския манастир ще вземем по едно кафе, бе. Има ли там магазини? Има. Трябва да имат. Светено. Няма такава красота. Релакс. На пазар Дере. Муха, до сега съм изпил 4 кафета и 5-3 в едно. Хубаво ли? Един Red Bull. 4 кафета. 4 кафета. Еспресо, 4 еспресота, И? 5-3 в едно, 5 пакетчета разтварят. И колко кутии цигари? Една кутия цигари и един Red Bull. Браво на тебе. Ако сега ти това, ако го изпиш това количество, ако не получиш инсулт... Направо, директно. И аспирин не помага. В протек нищо няма да помогне. Това е змия. Ето. Да не е безпокоиме много. Има змия на 2400. Ето я. Опитва се към нас. Това е Да. Това е услойница. Пепелянка на толкова високо не може. и така и шарка ми се гледа. Не. Нямаше рокче. Стига втори курс за деня. Айде, група! По-малко, ама капка по капка прави вир. Няма друг начин.
Последна почивка при Ванглера на Карагьол. И метри до Винчето. И това цялото пазарделе го обиколихме. Сега ще видя статистиката. Приключихме прехода. 5:46. Общо денивелация 700 и нещо метра. Около 16 км. Тук при нас има пак един приятел. И това е. Сега спускаме надолу през кабините. Спускане по серпентините. Има нещо като преградка, но на долната нищо. Тази водичка идва от язовира. Това е всичката. Всичката вода от язовир Калин. Останалата е за Вецове. Сега е тук обгорялата горичка. Среща. Миналата година имаше пожар. За една година се възстановила гората. Серпентини.
Няма какво да се плачем. Не е горяло всичко наред, нали? Инче, помним ли ни гола дома? Тук имаше пожар. И това е горяло от пожара. Това е. Пише ли? Да. Най-живописният път и най-опасният. Трябва да имаш здрав двигател и здрави спирачки. И какво? И какво друго? И добър шофьор. Леле, каква красота! Леле, каква красота! 7-8 преход правят от къде? Те са Говедарника до Мече Поляна. Говедарник до Мече Поляна или от Мече Поляна до Заслона. И си мисля, че нещо преход са направили. Те за тук нямат и машини за това. Ма те на бариерата няма ги пуснат долу. Трябва да си платят на мокри, Не да може. ги покара, ако иска. да ми дадат 100 кинта и ще ги токат. Не, може да трябва. Специално за Уско Каракалево. Дана готвя 100 кинта и ще го 100 докна. кинта и Мутю Хаджиев. И тук даже 7-8 боровинка. 7-8 боровинкаджиите. Да тук видите на път. Зауската място на VIP мястото тук до мене. А, той заплаща ли се допълнително? Ще го извозя до мене. 100 лева курс, ама за него 20 лева на предната седалка. Ще вземе някаква промоция, това ще има бонус за място. Мой човек. И тук е било близо до Веца. Това е до Веца. Да, тук е тръгнал. Нагоре. Не гори всичко наред, виж как е. Върховото горене. Само по рида, което е най-високото. И сега на този рид, после на другия. И Мальовиц. Наближаваме Рилския манастир. Рилския манастир.
Елевския манастир. Огромно съоръжение. Sì, no, questa è roba di allora. Anche là? Sì, sì.